Алло. Алло. Алло, Яман? Аз съм Дилара. Притесних се, когато не се обади. Извини ме, Дилара. Наложи се да замина за Истанбул. Малко съм разстроен. Не успях да ти се обадя. Положението съвсем излезе от контрол. И Сеймен и Сейхан заминаха за Истанбул. Какво се е случило? Вероятно са се скарали. Гил е при Бахар, а аз съм при Джан. Не ни искат при тях. Очевидно положението е сериозно. Както и да е, омръзна ми. Вече не участвам. Не мога да се разправям с лудия ти брат. Кажи му да прави каквото иска. Не за първи път затъвам с 1 милион. Дори и за миг не ти минава през ум, че ти си причината за всичко това. Не прекали ли и ти малко? Чуй какво ще ти кажа. Ако не бяхте толкова предани на своя господар, то нямаше толкова лесно да може да ви задържи при себе си. Не е ли така? Всичко, което Бахар стори, бе да запази свободата си. А целта на Сеймен бе на всяка цена да й отнеме правото на свобода. А ти през цялото време тихичко си наливал масло в огъня. При това от самото начало. Наистина съм любопитна да разбера каква е била целта ти. Сега и тя си започна. Цялото им семейство се е побъркало. Не обвиняват онзи дивак, а мен. Зарежи това. От години знам, че си влюбен в Бахар. Но знам също, че никога не би преминал границата. За Бога, не започвай и ти. Не искам да страдаш, Яман. Приятел си ми от толкова години. Те наистина се обичат безумно много. Знаеш ли какво е това? Да. Стига. Хайде яш. Какво им става на всички? До сега отдавна да са се помирили. Да се обадим на Сейхан. Обади се. Не са се помирили. Положението се е влошило още повече. Хубаво ще е да свикнете с тази мисъл. Снощи говорих с Яман. Добро утро, майко. Когато се събуди, го нямаше. Телефонът му е изключен. Боже мой, къде ли е отишъл? Какво стана? Скараха ли се? Може пак да е отишъл при Бахар? Обади ми се веднага, щом научиш. Боже мой, Сеймен го нямало. Аз пък си мислех, че щом Бахар види батко, ще умекне. Очевидно е приела навътре нападките, които се и мен е отправил към Яман. Какво приятелство само. Не говори небивалици. Сякаш не познаваш се и мен. Кой знае какви остри думи е наговорил. И то на такова чудно момиче. Господарят трудно ще намери друга като нея. Боже, боже. Не плачи. Хари е. Любовта винаги побеждава, не знаеш ли? Побеждава друг път. Ти предизвикай смут, а после да видим как ще победи любовта. Кой обръща внимание, че и да победи? Хайде, ела в кухнята. Няма да дойда. Ами ако госпожа Бахар не се върне, няма да излезе на глава с господаря. Хайде, момиче, ела. Ела, ела. Много е напрегната. Добре, стига. Не разбирам, как двама души, които се обичат толкова, не могат да се разберат. Особено след като знаят колко ще страдат после. Глупава работа. Така е, Зейнеп. Както виждаш, любовта не е като в приказките. Обикновено напомня повече за филм на ужасите. Изживяваш няколко глупави мига, а накрая оставаш разбита. Не е вярно.
Това се случва с неспособните жени. Една търпелива жена, която знае какво иска, може да изживее като кралица една прекрасна любов. Като знатните синове, които били заточени. Всеки ден ставаш и си слагаш короната. Но нямаш никакви поданици. Всички те смятат за луд. Любовта се изживява от двама души, скъпа майко. В миналото е била едностранна, но днес за нея са нужни най-малко двама. Най-малко двама. Нахалници, какво разбирате вие от любов?